Здравейте, колеги! Не сме забравили и за вас. Като академия виждаме казусите, с които се сблъсквате всеки ден. Искаме да ви осигурим бъдеще, в което вие да сте решението на всички проблеми. Добре дошли в косологията. Науката, която превърна фризьорството в професия с мисия. Колеги, нека си го кажем честно. Всеки от нас има моменти, в които салонът кипи от работа и нямаш време дори да пиеш вода. Но вътре в теб сякаш остава едно усещане, че можеш повече, че не искаш да бъдеш просто фризьора, който боядисва и постригва, че искаш да разбираш косата така както лекар разбира тялото. И точно това е косологията. Първото и единствено обучение ще те превърне в експерт, способен не просто да променя визията, а да променя биохимията и живота на косата. Защо точно този курс? Защото твоя труд заслужава по-висока стойност. Защото клиентите вече не искат просто сешоар. Те искат професионалист, който разбира защо имат косопад, защо косата им не расте, защо скалпа им е раздразнен и защо никой продукт не действа. Косологията ще даде тези отговори. Научни, логични и доказани. Ще те научи да диагностицираш, анализираш и подбираш терапии според реалните нужди на косата, а не според тренда или модата. Да тренираш окото си да разпознава с един поглед състоянията и аномалиите по скалпа и да разбираш спецификата на работата му. Проблемите, които всички познаваме. Клиент с смазен скалп, сухи дължини. Не знаеш откъде да започнеш. Хиляди вълшебни терапии на пазара, но резултатите са непостоянни. Продуктите звучат добре на етикета, но не разбираш кои съставки реално работят. Цените на услугите растат, а приходите ни не. Клиентите все по-често идват след провал от друг салон и искат чудо. И ти го искаш. Но чудото не идва от късмета, а от знанието. Косологията е това знание. Това е система, която обедини науката, биологията и фризьорството. Метод, патентован от Адира, бранда, който получи националните отличия бранд на България и иновация в фризьорството, именно заради създаването на косология. Това е курс, създаден не от маркетинг експерти, а от реална практика в салона. Хиляди диагностики, стотици ритуали, години работа и резултати, които говорят сами за себе си. Какво ще научиш? Да правиш пълна диагностика на скалп и коса с професионална логика и инструментален подход. Да разпознаваш всички типове скалп и всички типове косъм. Да различаваш реален проблем от повърхностен симптом. Да избираш точните терапии, активни съставки и продукти поред нуждите на клиента. Да създаваш индивидуални косологични рутини и дългосрочни планове. Да говориш с увереност и знание, така че клиента да те слуша като специалист, а не като продавач. Какво получаваш? Официален сертификат за преминато най-високо ниво на обучение в сферата. Право да носиш званието косолог, защитено и патентовано. Достъп до пълното ноу-хау на Адира. Протоколи, формули, терапии, недостъпни за външни лица. Възможност да предлагаш нов тип услуги. Диагностика, индивидуална терапия, разработване на рутина, ритуали, протоколи, които носят по-висока стойност и покана за следващото ниво. До година ще бъдат отворени първите дипломни обучения по трихология и всички сертифицирани косолози ще бъдат с предимство. А сега, това, за което всички мислим, но малцина казват на глас. Как ще се отрази това на твоя джоб? Косологията не просто променя начина, по който мислиш за косата. Той променя начина, по който мислиш за бизнеса си. След този курс ти вече няма да предлагаш маска и подстригване. Ще предлагаш професионален анализ и персонална терапия. Услуга, която струва повече, защото има реална стойност. Средната цена на косологична терапия в България днес надвишава 180, 200, 250 лева. А клиента, който е видял диагноза на екрана, никога повече няма да поиска просто ампула. Твоите приходи ще се повишат с 40 до 60%, дори и с по-малко клиенти. И най-важното, ще печелиш не чрез работа до изнемога, а чрез авторитет, доверие и знания, помагайки на любимите си клиенти, превеждайки ги през проблема до финиша, където ще бъдат щастливи, спокойни и овладяли ситуацията. За кого е косологията? За фризьори с опит, които усещат, че навън има необятна материя за покоряване. За професионалисти, които искат да бъдат
единствените в своя град или сфера с това звание. За тези, които искат да имат по-малко часове работа, но с по-висока стойност. За колеги, които вярват, че бъдещето не е в нови техники на подстригване, а в разбиране на биологията на косата. За салони, които искат да излязат от клишето и да се превърнат в hair expert центрове с научна философия. Реалността е тази. Клиентът вече не иска просто хубав стайлинг. Той иска здрава, силна, истинска коса. И ако ти не му дадеш това, което иска, той ще го потърси другаде. Затова косологията не е просто курс. Това е инструмент за оцеляване в новата ера на фризьорството. Ако си тук, значи вече усещаш, че това е твоя момент. Светът на фризьорството се променя. Има ги тези, които ще чакат да видят на къде ще тръгне вятъра. И тези, които ще бъдат вятъра. Бъди от вторите, стани косолог и запиши името си сред първите професионалисти, които изграждат нова общност. Тази на косолозите. Ще имате достъп до обучение признато и награждавано, което поставя България на световната карта на абсолютните иновации. Станете част от елита, който диктува правилата и тенденциите. Adira Education, косология, наука, изкуство и мисия.